Ще ви разкажа историята на Франкенщайн, която знаем от филмите, от книгите. Едно същество, което било съшито от части от много същества, което било не много красиво и което било не много щастливо. Босущ като нас. Тя ще се базира, моята приказка, на медитация върху думи на едно същество, което не е донесло религия, което не е донесло църква, не е донесло знание, информация, която не може да бъде добита от никъде по никакъв начин, която дори не може да бъде измислена, защото е толкова логична и последователна, ако се замислиш върху нея. Според окултната наука, материята, от която човек е направен първоначално, космическият човек е взето от цялата Вселена. От всички слънца и планети е взето по една малка част и е сглобено сегашното тяло. Думата окултна наука прави от всичката окей. Думата култ означава да поставим нещо на първо място, на високо място в нашето съзнание. И, понеже става въпрос за наука, това е да се учим от тази наука. Думата ок, оттам при думата око, което винаги е празно и което винаги трябва да гледа и да се учи. Оттам при думата океан, който е огромен сравнение с нас, дълбок, тъмен, непознат, опасен да не се удавиш в него. Ето затова окултните науки са опасни за тези, които не могат да плуват в океана на знанията, които не могат да се учат и които дори не знаят какво е окултна наука. Окей. Добра, дълбока. Опасна е наука. Според окултната наука, материята, от която е направен първоначално космичен човек, е взето от цялата Вселена. Ние смятаме, че нашите тела са взети от майките ни, от бащите ни, от бащите ни. А откъде бяха взети техните тела? От бабите и дядовците. А техните тела? От прабабите. А техните тела? Къде бяхме тогава, когато човекът не съществуваше на земята и когато нямаше тяло? Добре, стигаме до нещо, което не го знаем. Всеки ден, когато ядеме храна, когато се храниме, една част от тази храна остава и изгражда нашето тяло, което е съставено от толкова много клетки. Типичен Франкенщайн. Франкенщайн, защото тези клетки са слепени. Тези клетки са
подредени по подходящ начин, но никой не си задава въпроса, и това е факт, но никой не си задава въпроса дали е Франкенщайн, или е Бранкенщайн, или е Мулещайн, или е Ананиевщайн, или Борисовщайн. Думата Щайн означава камък, материя. Камъчета, от които сме сглобени, клетки, защото ние сме точно такива, сглобени от различни клетки. Но освен клетките, има и нещо друго. Ето. Душата на човека има особено тяло, с което може да се възнесе. Това тяло е толкова добре направено, че може да става малко и голямо. Това тяло именно строи и физическото тяло, и всичките останали тела на човека. Изведнъж се оказва, че Франкенщайн има и душа. Душа, която го одушевява. Душа, която е затворена във физическо тяло, която може да се възнесе и да се снесе. Никой не знае какво е душа. Който искате, попитайте, той няма да ви отговори какво е душа. Както не може да отговори какво е това аз, какво е това да си умен, какво е това да си голям или малък, защото няма определение за тези думи, голям и малък. Какво е това да си добър, защото няма определение за тези думи. Какво означава да си красив, защото няма определение за тези думи. Има, но ние не го знаем. Едно е факт, че ние всички говорим за душа. Независимо дали сме теисти, т.е. вярваме в Бога, на думи, защото никой не знае какво е Бог. Глупово, но това са три букви. Една дума. Никой не знае какво е душа, независимо дали е атеист, което преведено от български на български означава ат, душа, и теист, Бог. Атеист, същество, което има в себе си душа и което има в себе си Бог. А пълна неразбория на Франкенщайн, защото така, както ние сме сглобени от различни клетки, камъчета, камък, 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 мъка, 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 от най-различни мъки страдални, по същия начин е сглобено и нашето знание, което всъщност не е наше, защото то идва от някъде, по дума, по дума, както се учи едно дете, да приказва, да разсъждава. Единствените същества, които гледаме към небето и се възнасяме в небето, единствените същества, които създаваме самолети, с които да се дигнем в небето, да изживееме небето, там откъдето сме паднали, тялото човек на човека е резултат. Книгата е резултат. Чорапите са резултат. Дрехите ми са резултат. Тревата е резултат от земята, но не само от земята. Тревата е резултат и от слънцето.
когато всяка сутрин по чарапи посрещаме, разсъждаваме, мислите са резултат, чувствата са резултат, молефона или телефона е резултат. Но, нека да се замислиме. Резултата е телефона, но аз не съм резултата. Резултата е чорапите, но аз не съм резултата. Резултатът е тревата, но аз не съм резултата. Резултата е това хубаво цвете, то е резултат, но аз не съм резултата. Резултатът е тялото. Тялото на човека е резултат. Тоест, Франкенщайн не е тялото. Франкенщайн е душата. И казва, душата създава тялото. Въпреки, че не знаем какво е душа, не знаем какво е душа, защото не знаем откъде е дошла. То не си задава този въпрос, докато пее. Него не го вълнува. За какво му е? То няма съзнание. Но съзнанието също е резултат. Песента също е резултат. И ние трябва да си зададем въпроса научно, окултно и да кажем, окей, това е добре, сега някога трябва да научим откъде е дошла душата ни, да разберем какво е душа, да разберем какво е тяло. И тръгваме по стъпките за пръска дъх, но ние не се плашиме. Тя е създала сегашния човешки организъм. Човек има 12 тела, но със сега функционират само 4. Физическо на сърцето, чувствено, третото на ума, четвъртото на разума, на причинния свят. На разума. Но за сега функционират само 4 тела. Всъщност може да приеме, че функционират 5, защото физическото тяло може да го разделим на 2. Едното е материално, а другото е енергийно. Или материално-енергийно тяло. Защото материята и енергията за нас са две различни неща, които всъщност са едно. Има 4 посоки в света. Имаме 4 пръста и един палец. Имаме 4 крайника и една глава, която е палеца. Имаме 4 темперамента. Кръста има 4 края, квадрата има 4 края. Никой не си задава въпроса откъде е дошла думата 4, откъде е дошло числото 4, защото никой не се е родил с усещането и съзнанието за 4. 4. И дори не си задава въпроса, че 4 означава 3 плюс четно. Четно. Чет. Чета. Ау. 4. Чета. Вече.
А, Б, В, Г. Четвъртата, четвъртата буква. Четвъртата буква. До, ре, ми, фа. Четвъртата нота, която е 4. Прибирам ценната книга, да не навали дъжда. Четворката е символ на страдание. Четворката е символ на болката. Болката на Франкенщайн, който не знае нито кой е, нито откъде е. Защото той се състои от много неща, които са донесени от различни планети, и то е единственото същество, което иска да гледа в небето, което опиянено да гледа в небето, което иска да лети, което иска да му е леко, а не да се движи в някакво съшито тяло от залепени тежки камъни и клетки. Болно, болезнено, грубо, необразовано, Франкенщайн не е измислен. Франкенщайн, това съм аз, това си ти, това сме ние, това са те. Когато осъзнаеме това, вече сме на прага на окултната наука. Вече сме натопили пръста си в океана и казваме: окей, нека да разберем как и защо става това. И тогава започваме да търсим отговори на много въпроси, на които никога не са ни възникнали в главата. Откъде дойде тази роза? Откъде дойде тази трева? Вече знаем, че планетите са мъглявини, които постепенно, постепенно се компресират, сгъстяват, материализират и от прах се превръщат в планети, на които няма рози. Само на нашата планета има рози. Уникална планета. Уникално. Ао, и как уха е? Уникално. И каква е красива. Тя също е Франкенщайн. Тя също е създавена от клетки, които са изсмукани от земята, които са дошли от някаква мъглявина, от някаква материя космическа, която и сега е в космоса. Ние забравяме това. Всъщност космоса е нашата родина, а не земята. Космоса е непреходното, а не земята, заедно с нашето тяло. И това се казва, че космоса е вечното, а Земята не. Мога да минат още 5-10 милиарда години, Земята ще изчезне, ще бъде привлечена, ще бъде
да е материализирана. Или просто ще стане много по-голяма, много, много по-голяма, ще се превърне в черна дупка. Огромна дупка, която ще засмуче всичко около нея и ще го убие. Всяка сутрин ви развеждам и попоникам, тананикам на непознати думи, непознати неща. Всъщност, може да са познати, защото да, всяка една клетка, от която е съставено нашето тяло, частичка носи някаква информация, която се нарича генетична информация, генетика. Гениталии, гентамицин, генерал, интелигентен. Леген. Глава пълна леген съзнания, неподредени научно, незнания. Франкенштайн. Би трябвало да се каже Кранкенштайн, защото кранк означава болест. Болен камък. Но е казано Франкенштайн. Закован съшин, фрак, фередже, фишек, фас, фасул, прост, филия, парче, фен, привърженик, фентази, фантазия, илюзия, фашист, националист. Фон, граф фон, същество, което е толкова издигнато, че може да си присвои Франкенштайн, който толкова се е възникнал, че може да си призвои някаква степен на фона на собственото си незнание и неграмотност. Ла Фонтен. Творец на приказки, които още не са приказки, които са много реални неща, разказвани на малките деца като приказки. Защото иначе те няма да ги разберат, няма да ги приемат. Сглобени от думи, които дори Франкенштайн не разбира, дори Ла Фонтен не ги разбира, но гениално ги е подредил Ла Фонтен. Някой ни е свирил фал. На Франкенштайн винаги му свират фал, защото той не знае кой е, не знае откъде е, не знае защо е тук, какво прави тук, как е дошъл тук, как си заминавал тук. И тогава казва, той си замина, умря. Франкенштайн не може да умре, защото той е направен от една безсмъртна душа. От един безсмъртен дух. Той може да се върне само в космоса. Там, откъдето е дошъл, там, където е Слънцето, там, където са нашите родители. Погледнете го. Ако го видите на планината Сраница, веднага ще го направите аналогията с космонавт. Той и сега е космонавт, който не знае, че е космонавт. Франкенштайн не знае, че е космонавт и че е от космоса.
Само сложете раницата на гърба му и си представете сегашните космонавти, само че вместо каска той има глава, вместо разни дрехи имаме дрехи, които са много по-леки, които са много по-прости. Вместо скафандър имаме тяло. Тялото на Франкенщайн. Затворени вътре, капсулирани вътре в капсулата. И ние разхождаме капсулата си по повърхността на Земята, по чорапи. Каква красива Земя! Колко спокойно е тук, по-добре отколкото ако сме в космоса, в този студ. Между много опасни същества, които са по-умни от нас, които знаят повече от нас. Тялото се явява едно убежище, в което Франкенщайн се е скрил, защото Франкенщайн не е тялото, той не е дрехата, той не е скафандера, той е душата, която още не се е научила откъде е, какво е душа, защо е тук. Но идва един момент, в който Франкенщайн се събужда, превръща се в Буда, престава да бъде Будала и разбира, че има някакъв творец, който го е създал, сътворил, и той започва да търси твореца, за да го убие. Да му поиска обяснение, защо го е сътворил. Да отмъсти за това, че го е сътворил. Нека се заслушаме. Хор. Умът е отмъстителен. Умът започва да гради теории. Да подрежда фактите. Но умът не е учен. Той трябва да се научи. Той трябва да се научи да се учи. Защото нито един от нас не е роден научен, учен. Ние сме учени, които сме неучени. Ние сме окултисти, които сме неокултисти. Защото не знаем какво е окултизъм, не знаем какво е човек, не знаем какво е аз. Една лоша, грозна дума, от която прави думата мразя, газя, наказвам, разбивам, разрушавам, различавам. Каза. Една тежка болест. На аза. На нещо, което не може да даде никакво обяснение, но твърди, че съществува. Но ние не сме аза. Ние не сме русата, която виждаме и докосваме.
Ние не сме листата, които пипаме. Ние не сме храната, с която се храниме и която изгражда нашето тяло. Ние не сме тялото и дрехите. Ние не знаем какво сме. Следователно, може да сме нещо, което не предполагаме какво е. И това нещо е спокойно. Това нещо е съвършено. Това нещо е вечно. Това вечно идва на земята и си отива на земята. Това нещо е душа. Което ние не знаем какво е душа, но то съществува. Както не знаем какво е на Слънцето, но то съществува. И то ни огрява. И на душата ни става леко и приятно. И сътвори Бог човека по своя образ и подобие. И вдъхна в носа му дихание и стана човекът жива душа. Кой вдъхна? Кой сътвори? Кой? Приказката свърши. Песента на пиленцето няма да свърши. То ще пее цял ден, всеки ден. Деня ще свърши, но денонощието няма да свърши. Защото денонощието е само на земята. Земята ще свърши, но космоса няма да свърши. Душата няма да свърши. Душата е един космос. Космос. Безкраен. Ще отидем да наберем малко липа. Да подишем още малко тук. Приказката за Франкенщайн продължава цял живот. На действие, на дело, на факт.